Уважаеми зрители, както знаете, по цял свят има фен-клубове. На футболни отбори, на кинозвезди, на бирата, на макарона. Но само в България има фен-клуб, който няма аналог по света. А именно, фен-клуба на предизборните кампании. Сега ще влезем вътре, за да разберем повече подробности. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Тук ли е фен-клуба на предизборните кампании? Тук е. Здравейте! Тук. А имате ли си председател? Аз съм председателя. А какво правите в момента? Подготвяме фен-клуба на предизборния щаб, защото трябва да е топло, да има телевизия, да има интернет, да. Знамената, така ли те оставят? Да, размини ги. Трябва да е топ интернет, телевизия, защото ни тук ще изкараме един прекрасен един месец. Щастлив! Един месец? И какво ще правите тук цял месец? Какво? Ще гледаме предизборните обещания на политиците. Единствено от тези обещания ни правят щастливи и ние се чувстваме хора. Ама моля ли се, това всичкото са лъжи и манипулации? Лъжи, да, но те ни правят щастливи и ние само тогава с тези лъжи в този един месец. Ние се чувстваме хора и се надяваме. Така? Така? Значи мене, да ви кажа, мене толкова мъже са ме лъгали, че още един да ме излъжи голяма работа. Млада фенка. Вярваме, мисля да напиша вярваме. Не вярваме. Надяваме се! Надяваме се. Така, да ви попитам, колко представители на колко партии има тук? На почти всички възможни партии има, които са в България, нали? Ето, примерно, този фен, нали? Това е фен на една от най-старите партии, ако ме разберете така, нали? И той, в момента, в който чуя по телевизора или види, че ще увеличават пенсиите, и спада в екстаз. Той не ме е познат сега, ма... ще увеличават пенсиите! Бат, Сашо! Ще увеличават пенсиите! Ще увеличават пенсиите! На предизборния щаб, нали? Тя не е гласувала никога до сега, но с огромна надежда иска да отиде за първи път да гласува. Нашите, здравейте, нашите обещават увеличение на средната заплата с на 1500 лева! Да. Браво! Ме така да ви кажа, изхождайки от новата членка и така като ви гледам вас, вие май да сте малко луди! Не! Ние не сме луди! Това е единствения начин в този месец да си оправим психическото здраве. Да. И да си върнем надеждата. Да. Айде, моля ви, трябва да подготвим щаба. Имаме да репетираме сега. И да се надяваме. Нека се надяваме. Аз ще ви изпратя, имаме да репетираме сега така някои скандирания, песни и така нататък. Пенсиите! Те са за още много суров вид, не са за предкарване, така че... Ами, уважаеми зрители, ето видяхте, показахме ви на живо от фен-клуба на различните партийни групи. Това е от нас. По света може да има всякакви фен-клубове, но само в България има такъв хубав фен-клуб.